c'è Pistina dove c'è. Cali? Dai, Mosco non cresca, crampi. Ma ti puoi te costa sì? Da. Da si vivi cresca. Биха ти, ти понеже не можа да решиш много бързо и аз за това. Сега аз ли съм ти минал? Ники, айде, сложи си якето. Сложи си якето и айде. Чакай бе, къде сте тръгнали? Айде бе, Ники, нямаме време. Айде, служи си. Да... Чакай, чакай, чакай. Служи си якето, айде. חברים, קמנו לפאודר מטורף. פה תמי מוכנה. Terminator. גם בצד השני מוכנים. Peace and love. הולך להיות מעניין למעלה. Thank you.
Miki, как си пилене? Как е мултинастрелство? Какво? Как е болките? Няма. Взема си аспиринце. Аспиринце. Again.